Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 26-тия псалм. Съди ме, Господи, защото съм ходил в незлобието си, уповал съм на Господа без да се поколебая. Изследвай ме, Господи, и ме изпитвай. Опитвай вътрешността ми и сърцето ми, защото Твоето милосърдие пред очите ми и аз съм ходил в истината Ти. Не съм сядал с измамни хора и с лицемери няма да отида. Мразя събранието на злосторниците и с нечестивите няма да седна. Ще измия в невинност ръцете си, така ще обиколя жертвеника Ти, Господи, за да възглася с глас на хваление и да разкажа всичките Твои чудесни дела. Господи, обичам местонахождението на Твоя дом и мястото на скинията на славата Ти. Да не отнемеш душата ми заедно с грешните, нито живота ми заедно с мъже жадни за кръв, в чието ръце има злодеяние и десницата им е пълна с подкупи. А пък аз ще ходя в незлобието си, изкупи ме и се смили над мен. Кръкът ми е стъпил на равно място, в събранията ще благославям Господа. Амин. Нека да чуем и откъс от книгата на пророк Исаия, 40-та глава, от 28-я до 31-я стих. Не знаеш ли, не си ли чул, че вечният Бог Йехова, Създателя на земните краища, не е отслабнал и не се уморява? Неговия разум е неизследим. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Даже младите ще отслабнат и ще се уморят. И отбраните момци съвсем ще паднат. А онези, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигнат с крилата като орли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Амин. Ще чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, събота, 23 октомври. В училищния отбор имаше двама човека, които бягаха с препятствия. Единият тичаше плавно и грациозно, рядко докосваше препятствията, а другия събараше много от тях, докато стигне до финиша. Вторият беше по-бърз. Макар и не с препятствия, аз също бях бегач и имах своите трудности на терена. Заради някои физически ограничения не бях сред първенците, но това не означаваше, че нямам желание или достатъчно подготовка. Важното е, че никога не се отказвах и тичах до края. В живота си срещаме много трудности, някои изглеждат непреодолими. Може би ни се иска да се откажем, но с Божията помощ можем да преминем през всичко, особено през препятствията, които са на пътя ни всеки ден. Когато му споделим своите притеснения, Бог ще ни покаже пътя. Това, което Той иска, е да продължим напред с вяра в Него. Боже, на силата и милостта, помогни ни да Те търсим, като имаме нужда от помощ, за да продължим по пътя, който си приготвил за нас. Амин. А мисълта за деня е, Бог ще ме преведе през всички трудности. Нека да се помолим. Милостиви Господи, Ти ни изправиш пред много трудности в нашия живот, защото желаеш чрез тях да ни направиш по-силни, да утвърдиш нашата вяра, да ни направиш по-търпеливи, да ни направиш по-верни и по-постоянни. Защото много често ние се разколебаваме и отпадаме от верността и от постоянството и от търпението. Учи ни, Господи, чрез трудностите в нашия живот и ни помогни да бъдем наистина верни и достойни свидетели на Твоето Евангелие в този свят. Не само с думите си, но и с целия си живот. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички ни.